Здравейте и добре дошли в нашия канал Костно здраве. Днес ще си говорим за някои нови насоки относно правилното използване на индексите за състоянието на костите. Сигурно се чудите какво всъщност означават тези индекси. Индексите за състоянието на костите, или съкратено от английски Bone Status Indexes, BSI, е термин, предложен от Международната фундация по остеопороза, който заменя старият термин маркери за костен обмен и предлага една стандартизирана рамка, която води до революция в диагностиката на костното здраве. Индексите за състоянието на костите са основни маркери за оценка на метаболизма и обмена на костните клетки. Но когато четем научни публикации, обичайно се сблъскваме с толкова много съкращения, наименования и мерни единици, така че лесно се объркваме. Но сега нека разгледаме една нова стандартизирана номенклатура относно костните маркери, създадена от Международната фундация по остеопороза. Новите насоки дават прозрения за биологията на костите и преосмислят как да класифицираме и обсъждаме маркерите, свързани с състоянието на костите. Индексите за състоянието на костите са организирани в ясни категории и стремежът е да се измерват в единни мерни единици, за да се избегне объркване. Създадени са също така специални формули за конвертиране на мерните единици. Тези формули може да видите в описанието под видеото. Ето кои са основните категории на индексите за състояние на костите. Първата категория са маркерите за обмен на костите. Те включват колагенови пропептиди тип 1, като например проколагенов тип 1N пептид, известен с съкращението PIMP, тип 1 колагенови теопептиди, като например C-терминален теопептид от колаген тип 1, известен под съкращението CTX1. Бета-изомерната форма на CTX1, например, се нарича бета-крослапс. Друга категория са ензимите на костните клетки. В тази група са алкалната фосфатаза, киселинната фосфатаза и катепсин К. Тази категория включва също специфичната за костите алкална фосфатаза с съкращение BALB, стандартизираните мерни единици като единици в литър или микрограм в литър улесняват интерпретацията на резултатите от различните изследвания. Следващата категория са регулаторните молекули. Регулаторните молекули като остеокалцин играят роля в образуването на костите. Форми като общ остеокалцин, карбоксилиран остеокалцин, недокарбоксилиран и некарбоксилиран остеокалцин вече са ясно категоризирани. Друга категория са метаболитите на витамин D. Метаболитите на витамин D образуват друга важна група. Подкатегориите включват общи, свободни и производни на витамин D. Всеки от тях се измерва в единици като наномол в литър или нанограм в литър в зависимост от формата. Отделна категория са инхибиторите на ВНТ сигналния път. Инхибиторите на ВНТ сигналния път като склеростин и ДИК-КОП свързан протеин 1 са от ключово значение за балансирането на образуването и резорбцията на костите. Също така в отделните категории са парат-хормон, фибробластният растежен фактор, суперсемейство фактор на туморна некроза и фактори, участващи в клетъчната миграция и адхезия. Защо е важно това стандартизиране? Последователността в наименуването и измерването на индексите за състоянието на костите осигурява ясна комуникация между изследователи и клинични лекари.
Това също така подобрява диагностичната точност за състояния като остеопороза, което прави лечението по-ефективно. Например, проследяването на маркери като PIMP и CTX1 помага на лекарите да наблюдават ефикасността на лечението при пациенти с остеопороза. С стандартизирани единици сравняванията между различните изследвания стават по-лесни. Приемайки тази стандартизирана номенклатура, правим голяма стъпка напред в науката за здравето на костите. Не става въпрос само за по-добри изследвания, става въпрос за по-добра грижа за пациентите с костни заболявания по целия свят. Искате ли да научите повече? Разгледайте маркерите под видеото за допълнителна информация по темата. Не забравяйте да харесате видеото и се абонирате за повече съдържание по темата костно здраве. До скоро!